И здравейте всички от YouTube, аз съм Рандърсен, окей, Бизи и добре дошли в Майнкрафт простоти. Сезон 2, това е друг епизод в сезон 2. Тук при мен е Морто. Епизод 2. Той така, да, епизод, обаче ние тук на епизоди не ги правим, просто ги кръщам, примерно Майнкрафт нещо си там. Епизод 2! Абе, добре. И да речем, това тук е къщата на някой ваш приятел. Примерно, вие да речем му слагате ето тази красива ръчка, примерно ето, някъде слагате ръчката му да такова пред къщата му и слагате някаква врата. Да речем, че това е врата. Примерно. И сега какво правим? Това тук ще го скриете под земята, няма да го слагате така. Криете го добре под земята. Сега ще го такова ме свържеме. Ще покажа какво точно ще направим. Това тук е изстрелвачка за TNT-та. Ще ви покажа нея след малко как да си я направите. Само да носа ме настроил перфектно, защото един че ако не съм трябва това клипче го сним отново. Да. Така, опа. Грешка. И тук може би ще издигнем това ето така нагоре. Така. Окей. Значи преди да го свържем по-добре, също да сложим един добър репитър, който да ни подсигури, нали, тази овца, която е тук. Сега ще го качим така горе. Оп. Нещо точно тук ще сложим този репитър. И да, какво сме направили тук? То сме направили машинка за изстрелване на TNT-та. Та, какво ще му кажем на вашия приятел? Че сте му сложили, сложете му примерно метална врата. Аре ще му, директно ще ви покажа, нали. Металната врата е така и му кажа, че са му сложили ръчка, защото е готино. Или pressure plate, пак става с pressure plate, смисъл и то е окей, вместо дървена такава, нали, смисъл кажете му, че вече зомбитата, нали, пробиват дървените врати, значи по-модерна така. И чакайте го да такова. И да. Изчакайте му, TNT да му се изстреля в къщата. Та, да, това е като цяло идеята, просто го чакате, влиза си вътре човека. Нещо си прави, там е по-добре. О, мага, TNT лети към мене. И умира. Или просто му се зрива къща, което е голяма шибанящина. Сега ще покажа точно как да построите тази машина за изстрелване на TNT-та. За да не се чуете. Така, ще ни трябва cobblestone. Та, като цяло машината колко да е дълга, разбират от това колко водата такова се спуска. Правите го на две купчета. Ето така. Сега слагате тук вода, опа, това беше торч. Слагате тук вода, тук слагате купче, за да всеки случай просто да не се превета, сложите TNT върху него. Защото ако сложите TNT отгоре сте предсакани, сте жалки, не, няма сте жалки, но ще сте предсакани. Така сега, нали виждате докъде тече водата, значи ето точно до тук. Такова ме, мисля, че в други клип ще съм показал тази изстрелвачка, много по-ефективна от изстрелвачката с половин блокчета. Пробивате тук една дупка. И вътре в нея слагате един фенс. Фенс ще го потърсим така, защото сме готини. Ще го заместим с ето това, например. Това е фенса ни. Слагаме го тук вътре в дупката. Сега слагаме TNT-то. Оп, не е толкова много. Тук навсякъде слагаме, запълваме. Сега каква е идеята? Примерно, ето тук слагаме ръчката. То няма значение, често казано. И сега вече слагаме това до предпоследното. Тук искаме първо да задействаме първите няколко TNT-та. А тук сега вече ще използваме репитъри. Слагате ги на максимум. Чакайте да видим точно откъде. Да, значи от тук започваме. Може от по-рано, не съм сигурен дали ще се получи, но да, се започваме от тук да не рискуваме. Идеята не е да се взриви във въздуха, ми след като се блъсне в вашата сграда да се взриви това TNT. Така че ще е добре да се изстреля, нали, така малко по-късно, но не е прекалено късно. И сега, нали, слагате вече ето тук това редстоунче, след което свързате, цъкате ръчката и се наслаждавате. Вижте, тези се активират. Сега е това и ето го. Изстрелял го доста надалече, видяхте чак докъде. Има и начин да го изстреля още по-надалеч, но за сега това ви стига. Мисля, че ето тук, ако е застанал и вие сте го скрили в някаква планина, тази изстрелвачка, ако сте скрили изстрелвачката в някаква планина, не мисля, че вашият приятел би се сетил. И дано да ви е харесало и предсаквайте вашите приятели, накарайте ги да рейчкуитат и накарайте ги да се чувстват готино. Хай чао. И бъдете истински приятели. И бъдете готини. Хай чао.